Здравейте, аз съм Анастасия. Аз съм Петър. Аз съм Маргарита. Юлиана. Здравейте, Тошко, аз съм Максим или Макс. Какво може да кажете за вашето преживяване с Стрипси? Лично за мен наистина е страхотно. Организацията е много добра, хората са много готини, позитивни и изкарваме перфектно. Да, и както винаги ти се постарам страшно много. Абсолютно пълна програма, но в същото време всеки свободата да се разполага за времето си както си. Уникално. Трябва да се посети, да се види задължително. Това е една сбъдната мечта. Много наситено, много цветно, много светлини, различни преживявания, различни места. Общо взето, once in a lifetime. Културно обогатяващо. Много съм доволна, много ми харесва. Изключително съм доволна от избора, който направих. Както и от самото пътуване, от самата екскурзия. Нещо незабравимо, уникално. Пожелавам го на всеки. Задължително трябва да се посети Япония, пък и когато пътуваш с приятели, като хората от Трипси, мисля, че това е най-добрата комбинация. За кой път пътуваш с Стрипси? С Трипси съм за първи път. Мисля, че няма да е за последен. Много ми харесва самата програма, как е направена. И също така компанията, с която съм. Аз може би за трети. Аз за първи. Четвърта, може би? Второто, но няма да е последно със сигурност. Това е поред вече, аз не си спомням, но може би трето, четвърто. Хареса ли ти я пътуваш с Стрипси? Много. Винаги с Трипси. Винаги. Купона е и преживяване и всичко е много. Препоръчвам на всеки. Разбира се, аз първото пътуване препоръчвам на фирмата. Да, оператора отговаря на всички въпроси по всяко време на денонощието, за което сме много благодарни. И организацията е много добра. Какво бихте казали на хората, които се чудят дали я пътуват с нас? Да не се чудят. Да не се чудят. Две ръце препоръчваме. Да.